всичко. Ще го вкараме вероятно следващата седмица. С него ще спрем голяма част, абсолютно всички злоупотреби на частните съдебни изпълнители. Това надписване на високи такси, което те си правят и не спазват тарифата, ще понасят вече дисциплинарна отговорност, когато ги хванат, защото и сега ги хващат, но няма никакви последствия. Да. Когато длъжника е известен, ще може да си плаща сумата без допълнителни такси. Има много промени, в които частните съдебни изпълнители ще бъдат вкарани в един коловоз и ще започнат да работят законосъобразно, няма да грабят от длъжниците, както сега правят, и да имат свободата да си надписват такси и да правят безхаберие. Надявам се този законопроект да бъде подкрепен, макар че като гледам сегашното управление, шанса е малък. Те не мислят толкова много за българския народ, колкото как да запазят това правителство, което всеки ден е с нова издънка. Виждаме е, че вече, когато плащаме доброволно в 14-дневния срок, частният съдебен изпълнител и до сега изпращаше една покана, но в нея бяха описани неговите големи такси. Сега няма да има такса. Ако си платите доброволно до 14-дневния срок, ако си платим доброволно, няма да плащаме такса. Чуса и точно така. И ако разсрочим нашето вземане, тогава също няма да плащаме таксата на частния съдебен изпълнител. Такса на частния съдебен изпълнител ще се плаща само ако не си плащаме доброволно и започне да ни запорира сметките, да ни тегли сумите той, когато работи и извършва някаква дейност. Защото в момента той не работи и пак си надписва таксите и си ги събира автоматично от сметките на длъжниците, още преди да е стекал срока за доброволно.